Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Отново се включваме пряко от санаторно-оздравителния комплекс Камчия, спортната зала, където се броени секунди ще започне и втората среща на българския шампион Славия от Европейското клубно първенство по хокей в зала Дивизия 1 срещу украинския Виница. За тези от вас, които са пропуснали нашия ефир днес по обяд, за съжаление, възпитаниците на Калоян Христов отстъпиха с 0 на 5 на италианския Бра, който пък само преди броени минути постигна втори успех с 5 на 4 срещу последния представител в нашата група, чешкия Раковник, когато Славия ще среща утре от 12.45 отново пряко в нашия ефир. Аз съм Красимир Николов, а мой гост-коментатор е моят добър приятел Ники Янчев, бивш състезател, треньор, шеф на Сарийската колегия и в момента шеф и на Варненския клуб Свети Климент. Казвам му добре дошъл. Доколкото разбрах поради ангажименти, не си наблюдавал първия двобой, но този резултат 0 на 5, така какво ти говори при този двобой? Добър вечер и от мен. Нямах възможност наистина да наблюдавам първия двобой, но това, което мога да кажа, е, че ние никога не сме побеждавали италиански отбор, независимо на национално или на клубно ниво. Така че не ме изненадва това, че сме загубили. Нямам мнение... По-скоро разликата, може би. Да, точно това ще да кажа, че нямам мнение относно резултата, тъй като тук голът стават много бързо. Аз като не съм гледал матча, няма как да коментирам. Във всяка една от третините по един гол и в последната два достойно се държахме, имахме положение, не можахме да ги реализираме, както се казва. Само извинявам, че те прекъсвам да съобщя главните действащи лица. Първо съперниците от Украина, Виница, шампион на тази страна, с номер 1 на вратата Роман Блудов, 3 Вячеслав Пазиюк, 3 Виталий Шевчук, 4 Михайло Ясински, 7 Володимир Шмеренюк, 8 Максим Онофриюк, 9 Олександър Дяченко, капитан на отбора, 11 Андрий Кошеленко, 12 Серхий Дечук, 14 Юрий Мороз и 22 Владимир Каплински, втория вратар с номер 31 Богдан Юрков. За Славия на вратата, доколкото видях, с номер 17 започва Радослав Пенев, който много добре се представи първия двобой, но бе поставен на обстрел. Сега виждам, че е сменен и на негово място е Лъчезар Гросков с номер 1. Останалите полеви играчи 3 Илиян Илиев, 4 Димитър Малаков, 6 Радослав Велков, 7 Мартин Събенов, който също е записан като вратар, 8 Даниел Валевичарски, 9 Радослав Гросков, който ми направи много добро впечатление в първата среща, 11 опитни играещия помощник треньор Явор Виденов, 14 Боян Николов, 17 споменахме вече на скамейката вратаря Радослав Пенев, 23 номер е капитана Милош Стоянов, сега опасност пред нашата врата, и 25 Мартин Калев. Наставник, както разбрахте, Калоян Христов. Така че, Ники, какви сте очакванията за този двобой, като може би знаеш какви са възможностите на украинския Виница? Доколкото не ме лъжи паметта, и на този отбор нямаме никога победа. Срещали сме се много пъти. Аз лично съм играл срещу тях 2000-та година в Венло, Холандия, на едно такова подобно първенство клубно с отбора на Локомотив. Тогава бях преотстъпен. И това са руската школа, все пак. Бившата руска школа. Отбори, които не са топ отбори в Европа, но не са въобще за подценяване. Това са отбори, които тази година може да е в тази дивизия, до година да е в горната, после пак да е тук. И така. Труден съперник, с две думи. Да кажем, зрителите, бяло, черно и бяло са отново славистите срещу украинците в синьо. Това е първият наказателен корнер в срещата. Да видим как ще го изпълнят гостите. Еми, за съжаление, го изпълниха по най-добрия начин. Ни откриват резултата. Перфектно изпълнение. Никакъв шанс. Много бърза топка. Защитата беше минала 2 метра. Никакъв шанс, да, просто. Колкото видях, Вячеслав Пазиюк с номер 2. Много мощен шут. Лошо начало за нашите момчета. Тази трета минута. За съжаление, получаваме втори гол. И работите вече още не са добре. А и преди това, докато споменаваше съставите, изтърваха една много чиста възможност. Сам също вратаря изтърва един от нападателите на Украина. Така че не ни чака много добро. Шевчук е голмайстора. За една минута два гола получихме, което наистина не е никак добре. Доколкото така успях да разговарям с Калоян Христов, той сподели, че на целта е така достойно представяне. Аз достойно разбирам да запазим мястото си в тази дивизия. Може би и ти така го разбираш. Надявам се това да е така. Надявам се да останем в тази дивизия. Да, ако така сложим така 2 и 2, 4, не знаеш, че българите сме математици. Започваме веднага с сметките. След загубата от Брас 0 на 5, така и лошото начало срещу Виница, дай Боже да стигнем до обрат.
Явно отборът, така, може би най-важният матч ще бъде утрешния с Раковник, който също е с две загуби. И да кажем на зрителите регламента да го повторя, аз днес го казах, че ако завършим трети в групата, това означава, че запазваме място, ще играем за 5-6, което означава, че оставаш дивизията, само 7-8 отпадат. Ще ми поправиш, ако греша. Мисля, че е така, но шансовете срещу чехите също не са много големи. Чехите не са слаб отбор. Ти вече попари всички зрители. Да, трябва сме реалисти, определено. Да, да, ако ме питате какво ми се иска, ще ви кажа. Да. Но, не е реално отговор. Да, опитвам се да бъда реалист, въпреки че пожелавам успех на нашите момчета. И дано да ни изненадат, ако могат пък с нещо и да покажат, че заслужават да останат в тази група в крайна сметка. Ами домакини сме, започнем леко притеснено и първият двобой, и сега, въпреки, да, виждам сега, че ново попадение тук. Мога да кажа няколко думи за първия матч, който не съм гледал, но там имаше интересни подробности, които не знам дали сте коментирали, доколкото разбрах, не. В отбора на Бра, италианския Бра, който за втори път идва в Камчия, мисля. Както казах, до сега нямаме никога победа над италиански съперник, независимо на какво ниво. Но в този отбор преди години работеше един български специалист, Стефан Чавдаров, който в момента работи в Германия, пак като треньор. На женския отбор набра обаче. И в този период, когато той беше там на проби в клуба, в мъжкия, бяха Радо Гросков, който в момента виждате в Славия, с номер 9, и Пепи Кътовски, който беше треньор на словенците. Да, помня от... Двамата бяха на проби в отбора. Ти ли наблюдавахте от Албена, само че на хокей, да, на трева. И бяха харесани много тогава от тогавашното ръководство на клуба и на и треньорите, но пък в последствие стана смяна на треньорското ръководство и така и не попаднаха в Италия, но ходиха на проби в Италия. Ми, за съжаление, така изцяло се води ситуацията в нашата половина. Доколкото видях, номер 8, Максимо Фрюк е голмайстора на третия гол. Не, че е толкова важно. Въпросът е, че така много неприятно начало за нашите момчета. Виждам, че е спокоен Калоян Христов. Така едва ли някой треньор тръгва с мисълта за загуба, но може би е напълно наясно с възможностите на съперник. Явно ги е наблюдавал, разбира се. Разбира се, тактиката на един отбор трябва да бъде изградена върху собствените възможности. Ти не можеш да кажеш на момчета да изпълняват неща, които не могат. И другото, което е съобразени с съперника. Съперника в случая е по-добър отбор от нас, така че трябва да се съобразяваме с това, изграждайки нашата тактика в този матч. Да отбележим още едно опасно положение, така шанс за нас. Добро впечатление ми направи другия Гросков, явно двамата братя, предполагам, ще представя от... Казват, доста време играят, макар че не са толкова като на години. Аз специално имам повече впечатление от Радо Гросков, който е полевия състезател, тъй като доста години го познавам. Брат му по-отскоро така е в хокейните среди, вече когато аз не бях така активен като състезател, въпреки че още се картотекирам, да кажа, на 47 години продължавам се картотекирам. Да, разбрахме, че след месец ще участваше на държавното отново в Камчия, заедно с другия наш гост Християн Василев. Да, в същата тази зала ще бъде държавното първенство за мъже и жени. Където не знам дали ще вляза на терена, но продължавам да се картотекирам. Тоест се играе, така да разберам. Да, ще бъда играещ треньор, но ще видим дали ще се появя на терена. Ами скоро не сме играли като в отбора на журналистите, но мисля, че добре се справяш. Надявам се и тук да не се забравя как се държи стика. Като вратар ли ще бъдеш или като... Не. Няма да се изявявам като вратар. Ще обикновено на тези години с тези възможности и с тази повратливост съм едно прекрасно гюме отпред и чакам, ако евентуално стигне топка до мене да... Като тежък център пилот. Да. Да покажа малко опит. Така. От опит го докарвам, от към други неща вече ми е трудно. Така на полувремето, така, ако искаш, като си почива, да поговорим за предстоящото държавно първенство. Сега обаче отново така напрегната ситуация пред нашата врата. С какво ни превъзхождат украинците, според теб? Бих казал, че във всеки един от компонентите на играта украинския отбор е по-добър. Да, по-бързи, по-здрави. Физически от всякъде, по каквито и качества да погледнем. Технически, може би, и нашите състезатели имат добри технически умения. Има такива състезатели, които са на добро техническо. Въпросния Ради Гросков, който споменах,
Радослав Велко видяхме сега с номер 6. Да, също така. Имаме играчи, които са на добро техническо ниво, но тактически изоставаме от като развитие, физически, въобще много неща така са по-назад. Като компоненти почти от всичко изоставаме. Аз днес питах и другия наш гост, Християн, какво ни носи това домакинство на това европейско клубно първенство дивизия 1? Но? Освен престиж. На първо място престиж. Значи, това, което мога да спомена, че България последните години е домакин, всяка година е домакин на първенства от европейски ранг на клубно и национално ниво. Знаеш, с теб и с Християн коментирахме юношите до 16, които играха хокей 5 на Обена, където отново бяхме домакини. Общо взето страната ни е домакин, ползва се с едно много добро лоби в Европейската федерация и на световно ниво също, където не сме толкова добри, нали? Ние и в Европа не сме на картата някъде. Ето сега много опасна атака за украинците. Но, да, отново възможност за гол, но този път, не знам, подцениха може би отиграването номер 12. Лъчезар Гросков се намеси, аз така малко не искам да използвам този тезин, но се браним като опълченци. Отново наказателен корнер ще бъде изпълнен от украинците. Нова опасност. Не уточнихме, казахме правилата днес, но тези, които са пропуснали, 4 третини по 10 минути, т.е. 2 по време по 20, така както ги разделим. И почивки между първа и втора третина около минута 2, между втора и трета между 2-3 по усмотрения. Може би днеска видях около 3 минути беше паузата. На нашите ни необходимо определено. Това, късмет, това е едно от новите правила, които въведаха. Значи те са 4 като цяло. 4 по 10, да не 2 по 20, както беше до сега, като между втора и третата почивката е по-дълга съответно. Какво целят според теб? Отпада, играта е по-динамична, много по... Друга, дори с хокейните смени не мога да поддържаш такова ниво 20 минути, а по-добре да се играе 4 по 10. Освен това, по този начин, понеже отпадна тайм-аута, ето това е първата четвърт свърши, тайм-аута вече също го няма. Преди отборите имаха право на по един тайм-аут във всяка една от двете половини на среща, сега вече го няма. Това дава възможност и на треньорите да кажат няколко думи, не просто подвиквайки от пейката, ами близо до тях да дадат нови напътствия на играчите, те да поемат въздух на 10-та минута целия отбор, нали, макар и за кратко да пият вода, да получат наставление. Това е от тази гледна точка. Динамиката на играта според мен се промени за добро, към по-добро. Извини, ще прекъсвам. Какво според теб им казва всяка Ваня Христов? Какво може да им казва? Ако ти беше на негово място при 0 на 3, така и не особено добра игра. Виждам, че е спокоен, така поне на външен. Калоян по принцип е много спокоен човек. Не знам какво им казва в момента. Няма как да знам, но ако това, което ти ме пита, какво бих им казал, аз бих се опитал да мотивирам отбора да дава всичко от себе си, независимо от резултата. Не трябва да мислят какъв е резултата. Те просто трябва да играят всяка секунда на топ ниво и да се постараят да дадат максимум от себе си, защото точно в такива срещи, срещу такива съперници, можеш да покажеш, тук е хубаво да покажеш умения, да си свириш часовника с такива съперници, не в България, тъй като България мъжките отбори са малко, добрите играчи са съсредоточени в няколко от тях. Да, на полувремето ще говорим за нашето първенство. Да. Доколкото видях, само извинете, прекъсвам, мисля, че отново Дънкън Ризък от Шотландия и Кевин Робъртс от Уелс са двамата реферите, бяха и на първия двубой, справиха се много добре. Според Християн Василев, който е международен рефер, каза, че това са един от добрите съдии. Не повлияха на резултата. Имаше и няколко картона тук, да уточним, пак ли остава зелен, жълт и червен? Да, картоните нямат промяна, те са такива от... Винаги са били така. Там промяна няма. Зелен, жълт, червен картон. Другото ново, което е, че казахме, няма таймаут, 4 по 10 си играе, вече няма право да влиза играч с функциите на вратар. Това, което беше позволено. Когато изоставаш резултат, примерно с един гол, става малко време, може да вкараш играч по леви, който да има функции на вратар и да играе с тяло като в жонки, полето. Като жонка, както е в футзала. Да, но той имаше право да играе в наказателното поле с функциите на вратар. Сега вече не. Или по леви играч, или вратар. Тъй като се счита, че е доста опасно това нещо. Един опит за добра комбинация, но явно отбора на Виница е гледал или загрявката, или предишния матч и са наясно, че тази комбинация се използва. Да, много бързо ни фанаха. Пропуснахме добра възможност преди малко отлично намеса на вратаря Роман Булдов. Друго интересно впечатление ми направи, че украинците така бранеска се сменяха, както и при нас, по единично, по двойки. Те се сменят на четворки, на петици, т.е. направо цяла
цял отбор, явно имат равностойно. Може би това е така, как да ти кажа, формулата на успеха, а пълно равностойна петица. Когато имаш много равностойни играчи, можеш да си позволиш да направиш две равностойни петици без никакъв проблем. Това прави класните отбори, да. Определено да. Както се казва, дълга пейка. Можеш да си позволиш да сменяш отделни играчи, можеш да си позволиш да дадеш смяна, да направиш смяна на цялата четворка. Петица, всъщност. Да. Цялата петица. Пред вратаря. Тръгнахме малко по-смело напред. То няма и какво да губим. Аз според мен и първият двубой беше така. При 0 на 3 и 0 на 4 имаш значение. Важното е сега отново. И тук излезе вратаря. Но... А има сирийски сигнал, не знам дали ще бъде ли зачетено попадението тук. Поздравявам се украинците. Не можах да разбера дали има гол. Топката влезе в мрежата, въпросът е дали... Като гледам как се разполагат играчите, по всяка вероятност ще изпълнят център, което означава, че гола са зачита, но не разбрах какво, защо след това нещо беше обърнато внимание за нещо на нашите състезатели. Не разбрах точно какво. Това е рефер от Шотландия. Тук е назад. Другото, което не знам дали сте говорили за игралното поле, за... Да, споменахме размерите, наказателния корнер, другия корнер, дуспата, хокейните смени, мантенелата, че е по-ниска от това, което е в аутдора, в хокея на трева. В аутдора няма мантенела всъщност. Там има странично подаване, когато напусне крайната линия, страничната линия. Мантенели има на... Хокей 5, който ние коментирахме, да, но, но там са 25 см, докато тук са 10 см височината. Трите страни са по 10, долната страна е 9. Има леко скосеност, за да не отскача топката. Това е интересно. 5,1 см е широчината на стика, толкова е и диаметъра на топката. Топката тежи от 156 до 163 грама. Но разбрах, че боли. Ами, представете си, значи хокейната шайба в хокея на лед е със същата тежест. Но тук нали, тя около 160 грама. Пети гол отбелязваме в нашата врата. И номер трети, това е Шевчук. Да, слушам те, няма значение кои са голмайсторите. Вече наистина набъбва резултата, сериозно и то. Не знам какви мерки ще предприемем, но 0 на 5 в малко преди почивката. Тоест има още доста време. Още не е добър атестат. Не, определено... Трите отбора в групата са доста по-класни от нас. Самия факт, че виждате, дори и чехите имат две загуби, но две загуби с по един гол. Да. И то от Виница и от Бра. Така че съвсем не са слаб съперник чехите. И ви надявам се, че така, ще съхраним и запазим сили да, за утрешния двобой. Пак повтарям от 12.45 събота отново в ефира на B1B Action TV. Явно този двобой срещу чешкия раковник ще бъде наистина много важен. Дали ще завършим трети или четвърти групата и, както казахме по-рано, дали ще запазим място си в тази дивизия едно. И има много време все пак до края на двобой. Надявам се нашите момчета така да намерят точния и верния ритъм. Другото, което беше интересно, обсъждайки днес, Брай е на второ място в момента първенството на Италия. Много интересна лига А1, 12 отбора. Украинската не знам колко е. Мисля, че нашето държавно първенство от 8 отбора, ако не се лъжа. Не зная тази година колко са подали заявки. Тоест, тъй колко са заявките... оцелени, искаш да кажа. Да, заявки се подават до 31 декември. Нямам информация колко от мъжките отбори са подали заявки. Да, говорихме за центрове, че София, освен Славия, Академик Плюс, НСА и още един отбор, Локомотив София. Да, Вълците, доколкото разбрах, от Харманли. Да, има и Хеброс също. Два отбора от Харманли има. Ето това вече е топ новина. Харманли с два отбора в... Хеброс е един от основателите на Българска федерация по хокей, един от първите центрове в България. Свети Климент, да не забравяме. Свети Климент е по-нов отбор. Той е от 2002 започна дейност. 2003 му излезе регистрацията, но ние вече бяхме започнали да работим в клуба и ние считаме за наша година 2002. Не когато сме успели да се регистрираме, а когато сме започнали дейността 2002 година в училище Климент Охридски. Други центрове, разбрах, че и Пловдив също развиват хокей. Пловдив има два клуба. Единият се казва Хокейен клуб Пловдив, другия Петър Берон. Те са училищни клубове, които... Участват ли на държавното? Участват, да. Дори с миналата година участваха и при мъжете в дивизия Б.
нов шанс за украинците, да, изпуснат. Късмет за нас, да. И мисля, че добре се справя Лъчезар Гроскоф. Подложен на тотален обстрел като мишена, не? Сега тук трябва за да стреля. Капитан, да, да стреля. Милош Стоянов, но добра намеса на Роман Блудов. Милош също... Милош Стоянов е също един от добрите играчи. В последно време нямам много впечатление от него, но един от доста добрите играчи последните години на България. Милош Стоянов. И тук много нелепа грешка на Ради Гроскоф. Виждам, че от всяко положение обстрелват вратата, въобще без подготовка. Разбира се, самочувствие. В момента, в който се окажат в кръга, имат възможност да отправят изстрел към вратата. Трябва да кажем, че разстоянието съвсем. Разстоянието е 9 метра. Пенала е на 9 метра. Т.е. възможността да стреляш е, когато влезеш в тия 9 метра. И си представете, тъй като в зала се играе само с тласкане, нямат право на ударисти, които са по-специфични, малко по-тънки, правилата съответно са по-различни. Виждате, тук никой не прави удари по топката. Но топката се движи с доста висока скорост. 120-150, зависи километър от час. Нали, при професионалистите много високи скорости достига. Представете си от 7-8 метра с такава скорост това топче да лети към теб. Но отново невероятен пропуск тук на украинците. Номер 12, ако не се лъжа, Серхий Дячук пропусна. Така, добре за нас. Ние все още чакаме така почетния гол за нашия тим. Така, явно това са ни възможности за момента. Отново опасност и 6-то попадение. И отново, мисля, че хетрик вече за номер 8. Максим Онофрюк, 0-6. Така, очертава се тежка загуба. За съжаление, да. Между другото, няма голяма конкуренция. Значи, добрите отбори се изграждат, когато имаме хубава конкуренция. Представете си, че имаме 5, 6, 7, 8 отбора, които са на едно така добро ниво, конкурентни помежду си. И тогава развитието ще бъде съвсем различно на хокея. Докато при нас добрите играчи са съсредоточени в няколко клуба. Нали? Така и между тях общо взето става спора за титлата. Последните години това са Славия, Академик плюс... Не сега, може би. Не сега, да. Не сега, да. Също... А извън столицата? Извън столицата... Не мога да кажа, че някои от отборите, специално за мъжко, за мъже, е на нивото на тези отбори, въпреки че те работят повечето с деца и ученици, но Вълците, например, са и много хубав отбор, където и млад специалист работи с тях и доста добре се справя. Той играеш треньор в отбора. Отбора на Пловдив в женско направление също, момичетата са много добри. Там 13-14 годишни момичета участват в държавното първенство и то на доста добро ниво. Мисля, че игрелата ни помогна, така да. Че имаме късмет, но... Както казват, от дома и стените помагат понякога. Да. Случай обаче настилката много не ни помага. По каква степен, така, ако се запознат по-добре с настилката, може да ти помогне в случая, макар и срещу по-класен отбор? Няма как да ти помогне. Няма как. Значи, настилката е еднаква и за двата отбора, така че... Тоест, значи, момчета, че са играли повече тук, няма никакво значение. Сега отлична възможност за Радо Гроскоф, можехме да стигнем до първо попадение, но отново добра я скасира стоянието Роман Булов и... Между другото, много опитен вратаря на... Ето, това беше сигнал някакъв. Да, за край на втората третина, отново удар в градата. И да, Роман Булов, явно, щом си го чувал, със сигурност е... Виждам, че сега и другия вратар, Богдан Юрков, също загрява, може би ще има смяна. Аз друго исках да кажа за вратаря. Не става просто. Не познавам вратаря на Украина. Аз отдавна съм далеч от тези, които играеха едно време, нали, и сега. Нямам достъп до. Нямам информация за сегашните играчи на Виница. Но просто исках да спомена как вратаря много правилно стоеше точно на 9-я метър, тъй като играча не може да стреля топката преди да влезе в 9-я метър, преди да влезе в полето. Той скъсява дистанцията и не може. Абсолютно. Той, заставайки на 9-я метър, остава на нападателя вариант само да го надиграва.
Той не може да стреля. Той трябва да надиграва. Както се казва в една реклама, трябва и акъл. Нали? Само... Точно така. Той не му дава възможности да влезе. Не влезе ли вътре, вече може да стреля, може да го надиграва, има повече опции. Докато стоейки там, той, освен това, видяхте колко, какви бързи реакции, как успя да отнеме топката на Гроцков. Не му даде почти никакъв шанс. Не му даде да въобще да го преодолее. И всичко това се постига, предполагам, с много тренировки. Разбира се, да. Добре, къде са нашите резерви тогава, ако можем така да перифразираме? Да, ето се виждаме нашия щаб. Така, минорно настроение, бих казал. А виждам и дама, това е менеджер, ако не се лъжа на тима. Предполагам, или физиотерапевт. Предполагам, може и физиотерапевт да е. Или менеджер, или физиотерапевт. Коректен двубой, няма някакви така, твърди сблъсъци. Да, да, разбира се. Според мен Виница е много опитен отбор. Те много добре знаят, че ще вземат своето в този матч и не е нужно да се раздават прекалено много. Те дават там, където знаят, че трябва да дават. Понеже утре им предстои прес-спорт с Брада. Да. Но това е матч, който на тях им е ясно, че няма как да загубят. И играят много тактически правилно. Без, без да влизат в някакъв един оборост. Може ли да очакваме да пуснат резервите за второто полувреме? Да имаме по-голям шанс. Се ли се иска, да? Аз бих ти задал въпроса дали има кои резерви, тъй като те всичките влизат в игра и резултатът е един и същи. За мен няма резерви. Да, да. Има стартова петица по-скоро и останалите, които са на пейката. Посочва се стартовата петица, шестица с вратаря, нали? Но останалите не мога да кажа, че са резерви. Те всички взимат участие. Така че това не е като в футбола, нали, да влязат трима и останалите да останат на пейките и да кажем, че са резерви. Тук просто всеки един може да влезе във всяко едно време. Всяко едно време. Така, друго интересно, което според теб ще бъде и за зрителите, като цяло идва ли някаква достойна млада смяна в хокея на трева и в зала? Или проблема като с останалите спортове? Примерно в футзала и в хандбала голям проблем, че е много малко подрастваш. Хандбала е по-добре, но футзала е много зле. При нас мога да кажа с оглед на това, че наблюдавам в държавните първенства на подрастващите деца до 12, до 14, 16, юношите и девойките, по-горните възрасти. Гледам, че при по-малките в държавните първенства участват доста клубове от страната, което говори, че ние основата на пирамидата имаме. Въпросът е докъде ще докараме нагоре, тъй като вече има много фактори, които играят роля. Дали един състезател ще се развие, ще се задържи в спорта. Да, докато се къса нишката юноши и девойки, докато стигна до мъжете, то навсякъде е така. Да, да. Как успявате да ги задържите? Това е проблема. Трудно да кажа, че много трудно. Много е трудно. Много е трудно, още повече да не говорим, че като навсякъде фактора финанси е много важен. Един от най-важните, може би. Така, пожелавам успех, но да има и всички възрасти, поколение, което да смени, да видим сега кои започват тази трета година и второ полувреме за нашия тим, който, за съжаление, губи доста така стабилно от украинския Виница. Определено класите си показват, че са различни. Нали, както казахме с теб, ще говорим реално. Такива са реалностите в момента. Просто явно наистина ще ни чака. А пък другото, което си говорихме с Кристиян Василев, че наистина попаднахме в като че ли в по-тежката група. Бран, Виница и чехите от Раковник. Така не, че другата група е по-лека, но шотландци, Уелс, Дания и Унгария. Да. Да, не знам. Тук не... само да кажа какви са резултатите. С 6 точки отбора на Слагелсе от Дания с две победи. Победиха с 4 на 2 шотландците от Уестърн Уайлдкатс, но Кардиф с 6 на 3. С 3 точки са шотландците, които победиха пък унгарците с 4 на 3. И Кардиф и Унгария с Сорок Сори от Унгария с по една точка, равенство помежду им 3 на 3. Така че. Само да кажа, че точките тук за победа са 5. 5 ли са точките? Да. И ако разликата е повече от 2 гола, както загубили отбор не взима точки. Ако обаче е под 2 гола, под 3 гола, тогава загубили отбор взима също точка. Една. Значи да отбележим, че Раковник с тези две минимални загуби са взели точка с по един гол. Взели са по една точка, да. Има две точки. Има две точки. Ще останем с нула. Както тоест при нас там трябва задължителна победа. И то с разлика. Да, да, защото... И тук вече... Да. Ето сега прекрасна възможност
Ето, пропуснал на 6-ти, да. И само един Велков... дълъг ъглов удар в момента ще изпълня, тъй като явно вратаря успял да отклони топката. Еми добър вратар, няма какво. На два пъти шанс, невероятен шанс това беше за отбелязване на гол. Така че равенството тук също носи две точки, да кажем, а не една. Тоест равенството носи по две точки на двата отбора. Въпросът е, че на нас не трябва победа срещу Раковник, както казваш, че с разлика, за да можем да... Да, защото иначе ще вземат точка и в головата разлика, ето виждате отново какво се случва. Само, че ни касираме седмо попадение. Да, мисля, че головата им разлика ще бъде доста по-добра от нашата, така че ние трябва да биеме Раковник, не просто да ги биеме, а трябва да ги биеме с разлика повече от два гола. Тоест три и нагоре. Дячук бележи поредното попадение в нашата врата. Серхий Дячук. Ами близко бяха нашите момчета до гол. Да, т.е. шансовете не са така, както си ги мислят повечето хора, нали? Да. А всъщност чехите имат две точки, ние имаме нула. Т.е. головите са наистина важни. Да, т.е. дори да ги бием с 2 на 0, да речем, утре, чехите ще имат според мен по-добра голова разлика и ще вземат и точка и ще станем 3-3 точки, но... Равенство в директния двубой, не равенство, не съм сигурен дали се гледа победата в директния двубой или головата разлика първо, трябва да проверя. Мисля, че в директните двубои, кажа. Ако се гледа директните двубои, при каквато и да е победа, ще станем 3 на 3 точки, т.е. не 3, ние ще станем 5 точки, ние ще вземем 5 точки. При победа на тях ще вземем 5, те дори да вземат една, ще са 3. Значи, така че задължителна победа, победа. Задължителна победа трябва, да. Задължителна победа. Това е сметката. Задължителна победа. Няма значение с колко. Сега обаче отново добра намеса тук на Лъчезар Гросков. Да не би пък това да е така, може би, тактическия замисъл на Калан Христов. Утре да хвърлим всички сили в двобоя на истината, ако мога така да го наречем срещу чехите. Много трудно ще бъде. И самия факт, както вече споменаха няколко пъти, че губят от Виница в последните минути буквално и от Бра. С по един гол. Предполага, че съм много здрав отбор. Да, хокей е много динамична игра. Хокей е в зала специално. Тук гол може да стане буквално за секунда-две. Много бързо. Изпълняват център, украдва се топката, много бързо може да се случи всичко. Да. Отново номер 8. И отново 4 души излизат, 4 влизат. Да. Или 5-5. И как направиха смяната, пълна смяна. Да. И не знам, аз наистина разбрахме, че не сме на нивото на украинците, но поне смисъл дали да заздравим защитата или пък да рискуваме в нападение, то всичко е едно с две острията. Ако голиш отбраната, пък се хвърлиш в атака, класен отбор като Виница би ти наказал веднага и то няколко пъти. Разбира се, както казват хората с такова мляко, такова сирене. Не можем да искаме повече. Няма как да искаш да направиш нещо, което не можеш. Когато знаеш какви са възможностите ти, няма как да ги надскочиш. Няма как това... Покажем цел минимум, поне да отбележим гол, нали си пак. Друго си е като домакин. Надявам се, да. Така че това е малко утеха, но поне за старанието, което... Много добре си, много са бързи, как си компактно се придвижват. Сега отново възможност капитана ни, тук Милош Стоянов стреля покрай вратата. Ими добра възможност беше от близка дистанция. Но както и ти казал, украинците мисля, че може малко да понамалят оборотите. Но явно си играят както руската школа до край. Определено не влагат максимум от себе си, тъй като те матча са го решили вече. Няма смисъл да правят неща, които... Да контузиш състезател, да преумориш някого, да се преуморят или да, нали, да възстановят по-бавно след това и така. Но те са опитен отбор и знаят много добре. Да. Но го правят без някакви големи усилия. Просто с лекота, просто да. С лекота, да. Предполагам, имат и доста по-големи традиции от нашия хокей в Украина. И да в зала, и да на трева. И по-големи успехи. Да. Като част от руската школа. Ако говорим, така днеска споменава Християн, че сега проследим тази атака на нашите момчета, тук за съжаление отново капитана ни бе блокиран. Австрия разбрах, че е така новата сила. Не, нова силно казвам, но или много държави има. Германия предполагам. Германия винаги са били водещи хокея зала. Да не забравяме, че Германия е родината на хокея в зала.
Значи, германците през средата на миналия век търсят алтернатива на периода, в който не може, не позволяват атмосферните условия да се играе в, на открито, или поне е по-трудно, просто не е така, както в други държави, по-топли. И така започват да... Те създават и първите правила в зала. Ето сега, понеже имаше по-рано тръгване, бе отстранен един от нашите играчи. Капитана, да? Да. За минута или? Не, просто го изпращат... Няма право да остане в защита. Да. Трябва да отиде в... Да, и много е важно вратаря колко бързо се предвижда, тъй като той е най-добра позициониран. Много е важно, и, да. И да, виждам, че тия маски използват двама от играчите, които предпазни, при след това ги махат. При наказателния корнер, да. Някои от защитниците слагат... Те, обикновено тези, които влизат да защитават вратата, за да пристрелбава вратата, когато вратаря не може да покрие съответно цялата врата. Страхотен удар сега и невероятно. Много попадение. Колко бързо обработи топката, не знам дали ви направи впечатление. Да. Значи почти без никакво забавяне, както идваше топката от игра с максимално бързо. Много бързо обработи. И отново пълна смяна, виждаме. Да. Ми те играят по 2-3 минути и правят смяна. Много добър тайминг, за съжаление, явно нямаме толкова равностойни. Не можем да си го позволим. И почти ни същи изнасят. Аз не знам се, като се раздали напълно днес, дали утре ще имаме сили срещу чехите. Сега отново добра намеса на нашия вратар. Браво на Лъчезар Гросков. Мисля, че момчето след този тотален обстрел, каквото може спаси. Виждате колко хубаво затварят пространството украинците, когато топката е в нас и ни притискат, така че ни принуждават да сбъркаме още при самото изнасяне, взимат в нашата половина. Много добре се позиционират. Движението без топка е толкова важно. Много важно, да. Дори страхотна би казал... техника сега. Ето вижте какво става. Перфектно изпълнение тук на Шевчук, номер 3. Наистина това беше, може би, гола на деня. Ако питате мене, това е... Предполагам, че много... Аз вече спирам да броя разликата. Аз резултата въобще не го броя, да, защото мисля, че няма смисъл каквото и да кажем. Дали ще загубим с 5 или с 7 или с 9. Явор Виденов, видяхте преди малко, с номер 11. Това е на 41 години асистент. Ето една възможност за нашите, но тук не можаха да се възползват по надобре. Много добро излизане на вратаря. Но виждате как не беше ориентиран нашия нападател в случай и се опита да играе, да търси комбинация. Може, трябваше да играе срещу вратаря, да. Или да стреля, или да се опита да го продолява. Еми както казваме, спорто е част от секундата, така е решил. Ето, това е... извън полето е нарушението, т.е. не успя Ради Гросков да преодолее украинския защитник тук. Добра игра в защита, браво, да. Номер 3 при нас, Илиян Илиев. Така са именика на треньора на Черноморе. Сега отново Ради Гроско възможност за шут. Трябваше да подигне тази топка, може би. Вратаря тръгна ниско. По-големи шансове имаше, ако беше отиграл във въздуха. Много добра намеса тук на другия Гросков. Ами да. С стика затвори подаването, да. Хубав пробив сега, нарушението срещу него. Това е наказателен корнер. Виждате как може да бъде отсъден наказателен корнер, дори когато нарушението не е в полето за стрелба. Когато значи, е умишлено, предполагам. Да, значи умишлено нарушение в собствената половина води до наказателен корнер. Случая беше така. Беше отсъден наказателен корнер за умишлено нарушение, тъй като атаката придобиваше острота. Ради преодоля един, втори. Нахлуваше пряко централно срещу вратаря и беше извършено нарушение. Това е умишлено нарушение в наказателно в собствената половина на защитниците. И всяко и разиграем. Сега има и картон. Да. И то какъв? Зелен, мисля. Отстранен играч, номер 3. Това е голмайстора Виталий Шевчук. Това означава, че ще бъдем с минута или две в часа. Еми не е малко сега. И сега ни е шанса. Отново не успяхме да отбележим. Капитана ни, да, стреля Мило Стоянов покрай играта Профуча, страни от целта. За съжаление, е това, че не може да се реализираме възможности. Друго нещо, което бих искал да спомена, понеже току-що наблюдавахме изпълнение на наказателен корнер, пък и в срещите до момента, ето едно много лесно попадение. Да, просто подценяват вече нашата ситуацията. Някакси имам чувство, че желанието им за игра вече убиха украинците.
Но това, което искам да кажа, да си довърша мисълта за наказателния корнер, е, че през последните години вече тенденцията е да се играе без спиращ играч на наказателния корнер, докато едно време се играеше с човек, който спираше топката и трети от играеше, но с оглед на това да се спечели повече време, по-бързо се изпълни, вече играча, който стреля, сам спира топката. Ето това е край на третата четвъртина. Да, остават още 10 минути. И също така друга тенденция, която се наложи в последните години, въпреки че при професионалните отбори, при големите майстори няма такова значение и те биха могли да изпълнят и от ляво и от дясно, но повечето се търси изпълнението от ляво на вратаря, повечето от случаите. Кратка почивка ще има сега преди последната част, последната четвъртина. Надяваме се наистина нашия отбор да се умее да отбележи поне един гол в тази част, поне за самочувствие, поне за друго. Друго, което е ново и това е, че вече отборите в средата, след втората част, не сменят пейките. По-рано беше задължително смяната на пейките на почивката в средата на матча. Докато сега вече отборите стоят, не сменят пейките си по време на цялата среща. Което мисли, че е така... Добър вариант. Ами, от една страна хубаво, от друга не, тъй като когато смениш нападението в другата посока, ставаш малко по-далече, нали, от... Ако трябва да даваш наставление в едната половина или другата половина, зависи дали в защита или в нападение. Това времето ще покаже дали е плюс или минус, това, че не се сменят пейките. Според мен, за да не се губи толкова време, не е толкова съществено къде е пейката, тъй като зоната за смяна през център е... 3 метра в ляво и 3 в дясно от централната линия. Много бързи подавания, силно докосване, наистина така увисваме доста. Аз все пак, колкото е да е неприятно, трябва да съобщи резултата до момента, да направих една кратка справка. 11-0 за Виница. Много неприятно, да. Не знам дали сме, имали ли сме по-големи загуби. Но сигурно тежките загуби на... Имали сме и по-големи загуби, но според мен е... Резултатът тук не е толкова съществен, тъй като казахме утре задължителна победа, иначе и отново гол, да. 12-ти гол. Видим кой гол майстора, мисля, че е номер 12-ти. Сергей Дячо, хетрик за него, 4 гола са Унифрюк и 4 за Шевчук. Явно те ще се борят за гол майсторския приз, ако има такъв, разбира се. Предполагам, че има такива призове, да, като на всяко... състезание с международен ранг. Има голмайсторски приз, разбира се. Еми, не е приятно двуцифрена загуба. Наистина, като домакин. Още повече, че и спортният министър Красен Кралев така изпрати поздравителен адрес преди началото на събитието. Пожелава успех да се увеличи популярността на този спорт. Мисля, че е добре. Атака, невероятно изпълнение. Шевчук. Какво да кажем? Те просто се разиграват по цялата ширина на игрището. Видяхте как дараха няколко паса и остана човек сам на празна врата. Ами... Значи топката измина сигурно 1-2-3 пъти по ширина на игрището, докато се окаже за около 2 секунда, беше вече във вратата. С едно докосване. Да, мисля, че си прав да не споменаваме повече разликата. Да. Тежко е, загуба, но... Както казваме пак, надеждата винаги умира последна. А доколкото виждам, вече са и без вратар Виница. Могат да си го позволят спокойно. Тоест, нашите момчета, аз... Не, нашите момчета имат вратар. Да. Имат вратар. Това е позволено, в смисъл... Да. Това е едно от... нововъведенията. Или не, и до сега можеше да бъдат без вратар, но ето нов гол. Шевчук.
Винаги е съществувало правилото да вкараш полеви играч на мястото на вратар, но имаше и друго правило, което позволяваше да вкараш полеви играч с функция на вратар. Тоест, той може хем да пази, хем да играе. Но това вече казахме, но това вече отпадна. Тоест, или полеви играч. Както каза, или времето вратар. Ще покаже се колко са успешни тези промени. Да. Предполагам, че ги правят за добро, да е по-атрактивно. Надявам се, да. Нов гол в нашата врата. Аз даже дори не сварвам вече да и гол майсторите. Серхий Дечук, четвърти гол за него. В рамките на шегата, колкото да ми е неприятно, ако бях тренирал, ще да им кажа да не бързат да изпълняват център, защото много бързо ни отнемат топката и тя се озовава отново в нашата мрежа, за съжаление. Ами, като че ли падна и тонуса нашите момчета при такава тежка загуба. Сега отново добре се разтегна тук Лъчезар Гроскоев. Мисля, че се раздава нашия вратар. Каквото много може спаси. Много е трудно да имаш мотивация при такъв резултат, при такава игра. Много е трудно да имаш мотивация. И сега мисля, че без вратар ми няма ли да не е по-лесно да стигнем до... Ако стигнем, например, до статично положение, до наказателен корнер, според мен шансовете да отбележим са много големи. А в такъв вариант нямат ли право да си върнат вратаря пак? Нямат право да правят смяна по време на наказателен корнер. Смяната е забранена по време на наказателен корнер. Тоест, това не е шанса, значи. Да, те ще останат с 6 полеви играча, което дава възможност да се обстрелва вратата и никой не може да... Ако разиграем, няма тази защита, да. Дори при директна стрелба. Един хубав пас, бърз пас, точен към стрелящия. Ще даде шанс. Ето тук в случай не успяха. Ами виждам, че не намалят оборотите украинците. Продължават си както започнаха. Според мен те не са ги увеличавали. Аз мисля, просто че могат да играят на доста по-високо ниво. Много ще ми е интересен утре матча между Бра и тях. Ами аз по това, което гледах, ти пак казвам, че ще пропусна да наблюдаваш, но мисля, че украинците са така доста по-добри от това, което видях Бра. Имат своите шансове, разбираш. Но Бра също не играха, според мен, на 100%, така че те си знаят къде трябва да натиснат и кога не. И ме очертава се така, ето един пряк сплъсък за първото място между Виница, Украина и италианския Бра, докато в другата група дачаните от Слагел се, така със сигурност мисля, че ще са сред първите два отбора. Вече там останалите три, Кардиф от Уелс, шотландския момент сега, късмет за нас. Уестърн Уайлдкатс и унгарския тим също така имат шансове. По-равностойна група, може би да наречем другата Б. Но пък е полезно, трупаме опит. Нали? Както казваме, да няма смисъл от игри, да играеш с слаб противник, също по-силните, колкото да е тежка загубата. И все пак си пожелаваме едно попадение до края да може да отбележим. Хубаво ще, ако може да стигнем до попадение, независимо как. Но трябва да успеем да изнесем топката в другата половина, да търсим нарушение умишлено, ако трябва да създадем. Да, и трудно изнасяме. Да. Но това пак изисква умения, които ние към момента не показваме. Виждате колко добре се възползват от това, че са с 6 полеви играча. Страхотни пасове използват и мантенелата тук. Вижте за какво става въпрос. Просто този шести играч на мястото на вратаря всъщност им дава още по-голямо предимство на тях. Тъй като те са много подвижни, виждате как веднага заемат позиции и се получава така, че ние още даже не можем да стигнем до топката. Много бързо разиграват, не можем да покрием пространството. И може би изпробват и този вариант, ако им се наложи в следващия добой да без вратар. Разбира се, то в такива ситуации трябва да се възползваш от... Да изпълнят различни тактически игрови схеми. Да. Точно така, да. Точно това е момента, в който можеш да пробваш различни варианти. Не, че не са ги пробвали на тренировка или в контролни срещи, ако но са се подготвали. Но официален двобой, да. Друго е, когато е в официален двобой, да. Еми, аз така си падам по прогнозите, мисля, че така, да не се изхвърля много, но така в неделя, около 14 часа в финала на това европейско клубно първенство, мисля, че ще наблюдаваме украинския Виница и датския Слагел се. Не знам ти дали се наемаш с някакви прогнози. Не съм сигурен. Не искам да... Да не избързваме. Да избързвам. Да, това е на фона, което видях от двата мача на нашия отбор. Успях да наблюдавам и някои други срещи от другата група, макар и не толкова внимателно. Много по-бързо, но пак така, да казвам, че Бра днеска също не играха, както и ти казваш, с пълния си капацитет.
Да не се окажа, че на финал ще бъдат два отбора от тази група. Възможно и това, разбира се. Да, точно така, ето това наистина може да има повторението. Сега възможност за Иля Илиев и... Вместо да се възползваме от тази възможност, видяхме как... Отново добра намеса на Гроцков. Мисля, че най-добре се справи момчето. Добре силно казвам, прикъл си инкасирал толкова с попадения, но пък прави всичко възможно и спасява... Но отново наказателен корнер. Като биш вратаря, така предполагам, не сте поставили на такъв обстрел артилерийски, украински. Бил съм поставен и то точно от Виница. Аз в Холандия, нали ви казах, че когато играх, аз бях точно вратар. В Холандия 2000-та година в Венло. Си спомниш ли резултата? На такова клубно първенство. Не, не мога да се сета резултата. Ама знам, тежко ли беше? Тежък беше резултат. Пак беше двуцифрен, не мога да ви кажа колко. Ние тогава бяхме и на друго ниво. Нашия хокей сега сме малко по-добри, но това... И как е? Тежко е сигурно. Тежко е, да. Но пък това, което си спомняме, че срещу отбора на Венло, холандския, домакините, да, където играеха двама братя Кунц, немски национали в холандския отбор, хванах дуспа на един от братите. Ето. Ето, това е гол. Ето, да, ето, да, можем да се поздравим с попадение този път, да. Ако не се лъжи капитана, точно така Милош Стоянов бележи. Не съм сигурен, Милош ли е голмайстора или Гроцков успя да играе в полето с нея, защото Милош мисля... Няма никакво значение, отбелязахме гол, колкото сега и така да ви звучи малко странно, но мисля, че за самочувствието ни няма да казвам колко са победенията на украинците, много са двуцифрени резултата. Аз първият ми допир така в така младежките години наблюдавах хокей на трева. Холанките много ми харесаха. Бяха много голяма сила преди 30-ти на години, да ни издавам колко, но и ми хареса, и екипите много хубави бяха. И това също ми хареса. Ами, ако искаш, да, инкасирах мощен гол, но като говориш за това, трябва да кажем, че Холандската федерация е една от... Е най-големият дарител, който в последните няколко години прави невероятни дарения към... Ето това е интересно. Ето това втори гол за нас. Да. Браво. Възползвахме се тук от ситуацията и успяхме да вкараме. Гроцков, Ради Гроцков, както иди. Последните години холандците правят невероятни дарения за развиващите се страни, включително и България. Невероятни неща. И в нашия клуб Свети Климент имаме холандска екипировка, женска и мъжка. Браво. Така че... Но така трябва да помагат. Да. Да, това са екипи втора употреба или нови екипи, които да речем те сменят, тъй като сменили спонсора и вече... А колко не строя една екипировка, ако не е тайна? Смисъл пълно с тикове, с топки, с екипи, защитни, вратарски, сигурно е... Ми, много зависи сега. Знаеш ти възможности? Значи това е колко строя една ракета в тениса на корт. Ми, може да строя 50 лева, може да строя и 500 евро, нали? Точно зависи така, какъв стик играеш, зависи какъв вратарски екип. Последния сериски сигнал, уважаеми зрители. Тежка загуба за България от Славия, на Славия от украинския шампион Виница, двуцифрен. Така, празник е днес, да не искам да влизаме в подробности. Кратък така финален анализ на Ники Янчев за този двубой, въпреки тежкото поражение. Ми, надявам се нашите момчета да не са паднали психически и утре да направят един много добър матч срещу чехите, независимо от резултата, да дадат всичко от себе си, да умеят да се възстановят тази вечер и да се надяваме да ни зарадват с някой добър резултат. Благодаря на Ники Янчев за професионалния коментар. Надявам се отново ще ни гостува тук в следващите два дни. Това беше всичко. Втора загуба на Славия в Европейското клубно първенство по хокей в зала, което се провежда в комплекс Камчия. На утре от 12.45 отново не очаквайте на живо в ефира на B1B Action TV. Това, което искам само да добавя преди да приключим, е, че има вероятност утре за втория матч поне, ако не за първия, да поканим да дойде изпълнителният директор на Федерацията Антонио Антонов, доцент в Национална спортна академия по хокей и човека, който създал тази специалност в България в спортна академия. Да се надяваме, че ще успее да дойде. Имахме един такъв предварителен разговор. Много ще се радвам да бъде пред микрофона и да сподели с вас някои интересни неща от българския и другия хокей, който може да се наслаждаваме в момента европейски. Благодаря, Ники Янчев. Отново ясно ще има интересен събеседник, така че Славия загуби от украинския Виница, но надежда да умира последна. От мен и от целия екип пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.